и сигурен съм много забавна. Колеги, готови сме. Уважаеми състезатели, деветия кръг, който ще играем, се нарича Разярения бик. Това е нашия бик, който още не е разярен, но след минутка ще бъде, когато някой от вас се качи върху него. Същественото в тази игра е, че тя се нарича Родео. Правилата на Родеото са изключително прости. Има един безснеещ бик, сега ще видите как той започва да безснее, и каубой, който се опитва да се задържи на гърба му колкото се може по-дълго. Това ще правите и вие. Ще се качите на гърба на бика, след което имате 180 секунди или точно 3 минути. В рамките на това време вие трябва да се задържите на гърба на бика максимално дълго. Ако паднете, бика ще спре да се движи, докато се качите отново, но времето ви няма да спре да тече. Електрониката в бика измерва точно колко секунди сте били на гърба му и който от вас се задържал по-дълго накрая, печели играта и 9 точки от нея. Само да ви обясня, че за активно време на стоенето ви на бика се счита този момент, в който сте дръпнали юздите. Тогава електрониката се включва и той, ако така, и той започва да се движи. Ако стоите така, както стои Лили в момента, това не отчита време. Лили, покажи как се движи бика. Чакай само да го хвана за рогата малко. Не, да, може да го хванеш за рогата, разбира се, ако искаш. Давай, дърпай. Нещо бик не ме харесва. Не е включен, изглежда. Ето така, Лили. О, дай пак. Разбира се, момента, в който тя пуска юздите, не се отчитат. Давай, Лили, дърпай. Майко мила! Жена ти е тук. Поздрав за всички мъже в България. Момчета,